да легне. Той сега се сгуши. О, Ще му стане жига. той е много Той ще готин. се Куче, завира той е по- уникален, той е ценен и е готин и... И културен, възпитан, всичко. Всичко е, той е всичко. Той е всичко. Всичко куче. Той ме попа само като шуша. Аз го усещам като моя куче. Той пита, той не е нагъл, той пита, той пробва. Нашето момче. Искам го. Кой? Неро. За коте? Да си играят с шушен, да си играят. Да си имат малки шушенци. Тя она ще има да лае постоянно. Ти снимаш клип и ние пушим сега. Ей, какво? Аз Не ние, ти пушиш, не ние. Аз съм пушаш по принцип. Аба не си. Пушач съм. С цигара в ръката не си пушач. Ние сме си. Ние сме си малко пушачи. Малко.